Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод, където се завръщаме в една игра с доставки, която много прилича на Human Fall Flat. Преди да започвам обаче, не забравяйте, че ако искате още на нея, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка и освен това, ако сте нов в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Също така, в този момент съм нажила Facebook страницата ми, към която ще може да откриете линк долу в описанието, дори да нямате регистрация, може да дойдете и да гледате. Ще играем 5M Roleplay, така че ако ви се гледа, добре сте дошли, а сега приятно гледане. И кюфтето, и кюфтето, люто горещо, ми е най-люби. Join friends. Оооо, нещо се взриви! А! Как го правиш? Как го правиш, бе? Оля, май. Не мога, заклещих се, помощ! Крака ми! Куце! Кръка ми се заклещи! Пани ме! А, добре, отклещих се! Абе! Да, се прибих! Ооо! Ама аз този самолет май съм го карал преди време. Ма се държи на някъде. Чакай, чакай! Стой! Моля се хвана за... Елата всички, елата всички! Чакай ти! Иде, Шаро Фокс, ще ни преобърнеш! Това е перфектно. Монстър, хвани се от другата страна за баланс. Е, сега изчакай. Кот, издите. Не, рандомайзер го, като направих. Шарфок, се обръщаш ли? Ще направя това герой хубаво, не ме интересува. Ооо, летим! Коце, какво правиш? Само гледа, не ни разбиеш. Коце, кара, знаеш ли как се кара? Ама ти ще изпаднеш от самолета. Вдигай, вдигай, вдигай! Добре, дайте сега да правим нещата. Е, сега изчакайте. Дайте да правим каквото трябва, а не да се лигавим. Стой бе, стой бе! Правим всичко, но не и това, което трябва. Ава се... Имам идея, преди да почнем тази да ти покажа нещо. Вземи си чадър, че и ти. Как да го хвана този тъп чадър? Готов съм. Добре, хвана го. Пари се както аз го хвана. Пари го как? Пари се на дръжката както аз се хвана. За дръжката ли само мога да се хвана? За жълтата дръжка трябва да се хванеш. Да, само на нея мога да се хванеш. Маско мога да скача, ще е хубаво. Иначе ще паднеш, ако не се хванеш за него. Добре, хванах се. Който се не съм се хванал. Хванах се! Извитаме. Който се не страда да закараш до планината. Майко! Съм те да не ми разбиеш преди планината. Кот се планината, какво правиш? А, нагоре ли бе? Да. А, ти се тях! Защо? Помост! Ела при балона. Ще те взема с балона си. Добре, айде. Айде. Мерси, куцак. Тук има батут. Елате при балона да го вземем Васил. Ти скачи на батута с чадър. Чакай да стигна. Хура! Аз си му контролирам чадъра. Айде, аз съм на балона. Трябва да ме вземете и мене от балона. Да се качи ли в него? Качи се в балона, да. Чакай. Айде. Аз се качвам в другия. Трябва да ме вземете. Ама чадър, влязох. Внимателно ме вземете. Васе, ти се качи на върха и не прави. На върха да се кача. На върха на планината и не прави нищо там. Изчакай ни да. Добре, стой. I'm gonna show you some. Айде. Как се управлява балона, ако не е тайна? Това най-лесно. WSD. Така се управлява тази игра, не знам дали. А шо не се издига? С WSD. Даваш газ. С WSD се издига, се дава газ също. С S се намалява и се смъква балона. Коце, давай, идвай, вече. Мале! Нема, давай. Кацам го. Кац е точно върху мен, ще падеш. Чай са. Айде, перфектно. Игова се до другия път. Ще стигна първи, ей! Падал нещо. Ами, не съм виновен, че това пада бобно надолу. Ще стигна по-бърз. Ще ви изпреваря! Монстър, хвани ги мене! Оп. Абе, това ще спре ли да се издига?
Поне ще кацна точно на пътя, май. Брат, стигаме паща. Как да го спра надолу? Брат, това е най-незабавното нещо да правиш тази игра. Чао, ще падаш върху дърво. Да, ще дам малко това. Не! Аз май умрях. От се кацна. Как се кива да поредиш? Жив съм. А! Той си кацна! Не, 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 тук имам такива! Оооо! Това ми влезе през главата. Монстър е със шина ли ще се спускаме? Не! Хвалете ми чудера! Ама тук има шини! Сега ще го правим спокойно. Айде със шини да се спускаме! Не, няма със шина! Не, стой, изчакай. Ама аз искам! Не! Айде! Стигаме! Ти можеш да караш, да? Е, чакай, няма да вдигаме. Ето тук го оставяме. Коци, не, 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 не си излиш с чудра. Стой. Шит. Не, няма да стане така. Та ще го правим. Ой, пръдна. Не съм аз. Кой си ти? Аркеолист, къде ли правиш? Къде отиде монстъра? Така ето ме, пристигам. Помощ, аз се блъскам като лигнал. Брат! Сега какво прави монстъра? Да се, вземи този чадър и се затичай с него по рампа, в смисъл към пистата. Аз имам друг чадър. О, не, аз се бъгнах. Аз се бъгнах. Чакай, ето моят чадър. Какво правим? Чакай, чакай няколко секунди. Малко, помощ. Хора, помощ, падам, падам, помощ. Айде. Брат, този чадър бъгнал. Стигаме, брат, този чудър колко е бъгнал. Да, знам. И сега? Дайте скопата, дайте скопата. След мене прави, също. Шарфок се лав скопата да се спусне. Той мога да лети толкова с обаче. Защото си го хванал като аутист. А, Васе! Шарфок се хванал. Кажа като плоче, като си се хванал хубаво като мене, не може да спреш. Еми... Не можеш да видиш мапа къде съм. А, ти отиваш на пустинята ли? Кво е това? Не, паднах на водата, изпусах си чадър, защото цъкнах мапа без диск. Добре, идвам със самолет, айде да почваме да доставяме. Еми, аз си стигнах до земята. Жив и здрав. Къде сте вие? Елате в града, бе. Идвам. Аз съм до една кола. Монстре! Вау, окей. Дай да видя кои доставки не съм правил. Качете в голямата кола. Така. Давай, качвай, бързо! Трябва да държите внимателни. Заклещи ма се. Шаро Фокс, научи се да държиш в тази игра, боле. Стой, ще разиш крампак. Аз ще сложим, Васил ти отега. Аз ще карам. Стой. Що ми я кенсълна, бе? Защото искам да е за голд, давай. Айде, аз ще карам. Кажи кога да потеглям. Ти ще видиш. Чакайте, оба. Чай, че мисли. Какво направи монстъра? Шаро Фокс, помогни малко, качи се вътре в колата. Готов. Брат, ти те присири много ясно, че като те беше трябва, ще Ама той ми се изпардя, брат! Качвай се, давай, карай. Шаро Фокс, дърпаш ми я назад. Давай. Къде трябва да я доставя? Горе. Горе, виж къде ти пише. На планината. Ааа, не можем. Трябва на лифта да се качим. Как? Аз съм на планината, май. Май ще скоча на планината. Още летя. Къде си ми, брат? При балона ме качим. Чакай, ти трябва. Да, отидете пак за същата доставка, аз ще идва с балона. Е, с балона няма стигнем на време. Ще стигнем на време, тя не е толкова кратка. Ама лифта трябва да пуснем. Брат, с балона ще стигне до супер бързо, довери ми се. Монстъра пристига... Але, възте, ей кю, за да вдигнеш шибаните си ръце на това. Това правя. А, значи си много сплах. Това просто е тежко. Слагай вътре. Възте, сухари го по-хубава човек. Ама! Ето така, перфектно, така ще влезе. Давай! Вътре! Възте, с Юли, с Егип, вдигнал съм ги, брат, не влиза! Да, първо настрани, бе, брат! Не влиза! Как, вземете отвътре. Карайте, абе, не е толкова трудно, и това ли аз трябва? Стой, стой!
Ти стой. Не, не, карвай си. Пъднаме. Ще се вкарам, да не ти казвам къде ще тя. Да, карай я, добре. Хвати ме на цел. Аз съм на другия остров. Карай я да стане. Аз съм на другия остров. Добре, монстре. Плавно, плавно. Плавно, плавно. Стой, влизай. Давай. Изчакайте ме и мене, я се бъдам. Замина. Не тръгвай. Не тръгвай, я се бъдам. Давай, че няма време. Ми давай, а. Ама съм се стъкнал на такова. Фокс. Ами аре, като... Давай, а. Не успех. Леле. Не клати много, че ще гръмне. Пък ще се озовете на другия остров. А, отзак кръди бъде. Давай, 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 давай. Отзак помогли ми да откъдам туалетата. Това сам е много трудно, между другото. Е, вече сме на Силвър. Добре, е, ми, защото шалко, защото там... Давай, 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 так, давай. Хайде. Не, не, скарай го! Помогни! Сега пак ще гръмна. Няма, няма! Излиза, излиза! Не, бързо. Айде бързо, че ще стане бронз. Готово! Имате... Yes! Силвър! 50 кинта! Айде, идвай да слизаме с по-моя. Ебе, ебе, защо слизаш? Дай, вече мога да си купя обувки! Стой! Добре. Как се пърди? Упс. Чакай, аз ще го приземя върху колелото. Върху колелото? Да. Бързата процедура, монстър е. Дере, идеално кацане! Идеално, не пипай, не пипай! Колелото. Отгоре върху него? Да. А как ще се качим после? Кеф. Аз паднах! Стъкнат съм под колата! Подкрепи ме, да кацам отгоре под колата. Няма да го видиме тоя! Кацна! Отдолу. А! Не! Чакай, искам да се хвана! Стой, стой, спри го, спри го, спри го! Спирам го. Ако... Аз ще го спра. Shadow Fox, не знаеш как се управлява това? Стой, искам да се кача, искам да се кача, някой да се качи с мен. Включи леко, включи леко. Стой, добре, аз съм вътре. А, няма къде да се хвана обаче, няма дръжки. Дръжките са отвън. Добре, давай отвън. Не, вътре ще е по-забавно, дай вътре, монстрове. Чакай, не, не съм готов. Хора, помощ, тъкнал съм се в колата. Айде, давай. Дръж се. Няма. Тук не мога да паднеш. Помощ. Майко! Обесих се. Те обесих се, помощ. А, главата ми. Леле, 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 леле. Ще си скочил върху балона. Аз паднах. Добре, а, давай да вземе доставката, стой. Хора, помощ. Спри колелото. Спирам го. Аз знам какъв е... Доставката трябва да е горе, добре. Да, знаеш, аз знам какъв е зянлука. Чакай, ще скача при тебе просто да те гледам къс. Монстър е малко се го блокирал. Добре, добре. Как се приспах сам, брат? Чай да го рестартирам. Не бе! Фокс, по-бързо. Да. Стой, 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 стой. Давай, давай, дай, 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 дай. Стоп! Още малко ли не. Достатъчно? Край! Заклещих се, паднах, замина тази доставка. Отиде в морето. Ооо! Браво! Браво, изпрати ме на... Шаро, фокусирай да ми помогнеш. Не, искаш ли ти кажа какъв е мерака?
да се хванеш отвън. Аз ще се отвънка за тази дръжка, да, да държиш клетата и го. Предположих, не случайно е сложена тази дръжка. Добре, чакай да ти го направя, получиш алфокс в момента по лейно. Да, аз мога направя. Брат, тоя герой ще спре ли да се мандръса? Добре, хванах се. Леко, леко, леко! Ма държа се, бе! Ама държа се! Аз я виждам, давай, давай, давай. Леко, стоп, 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 стоп! Аз я... Изпусти грешната ръка. Айде, минете го да го освободите, бе. Давай, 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 давай. Леко, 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 леко! Леко, бе, не се притесняй. Брат, ако спра да се клатя, ще е хубаво. Пускай сега, пускай се сега. Пак! Брат, пак и след да издрънка прекалено рано. Ама аз забравям с коя ръка какво държа. Как бе, това е по-лесно в химон, брат. Да, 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 да. Много по-лесно ми на мен. Аз в химона се обърпам. От химон имаш повече контрол на тялото. Тука се мандръсваш като да, желе, брат. Да. Стоп! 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 Успеле? Да, обаче мене ме затвори. Така. За голд, браво, браво. Не, дай ла да преосвободиш, бе, дай. Чай го издърпам, стой. Сега ще му прътна, виж, магическата ми прътня. Чакай. Стой. Не, не в лицето, не в лицето, бе. Все още съм стъкан. Брат, все още съм стъкан. Дърпайте колата, дърпайте колата. Имам най-добрата идея на света. А, най-накрая. Излезе ли? Не. Чакайте, чакайте, не го пипайте, не го пипайте, не го... Абе! Не го пипайте, казах. Честно, не го пипайте. Чухте ли ме? Нали не го пипа? Пипам го. Спри да го пипаш. Спри да го пипаш. Имам лекарство. Ай, излезе, излезе, излезе! Не, имам най-доброто лекарство. Той излезе сам. Карай се пак. Айде да караме карт колички. Това май по-пълно на Rocket League. Здравейте. Само дет няма топ, ама карай. Има буст! Айде, чак. Майко! Откъде го взе този буст? Спейс. Да, това наистина е Rocket League. Само че няма топ. Намерих по-добра Rocket League. Удри! Аз не мога стъкъде колата си, обидете се! Това е мега яко! А тук е който, дайте се седно шифта на Rocket League малко. Ветро. Аз се опитвам сега, че аз си влязам в колата и не мога. Айде, лети, лети! Я му дари, коце! Ама то само ти летиш. Айде, изкарвам те! О, не! Кот ту аут, кот ту аут! Аз малко ще наруша правила. Та е моята много слаба, бе! Ще нарушаваш ли, бе? Стой! Shadow Fox! Ле-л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 е. Да, ще се правя лоре. Уу-ху-у-у! Я чакай. Аз ще наруша правилата, обаче... Ааа, тук има нещо много яко, елате, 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 бързо! Бързо, елате на въртележката! Ама някой трябва да засили. Аз ще засиля тук, не искам. Уу-ху-у-у! Я намалим малко. Чакайте, чакайте, идвам. Майко! Гуцак намалим малко. Чакайте ме! Ааа, не ми се да ви свят! Изчакай, изчакай да се хвана отстрани! Отстрани е по-яко! Изчакайте ме, казах! Кот сте сега ще се върти! Вдигни нагоре, вдигни нагоре! Айде, аз си за тях! Изчакайте, изчакайте, спри кот си! Оле, мале! Какво е това? Чакай, ще се опитам да вляза! Чакайте, спри! Вляза! Коте, спри, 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 спри! Добре. Коце, вдигни! Чакай, чакай. Засили, засили сега. Давай, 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 че ще изпадне. Леле.
Остра! Кот се завърти още, кот се завърти още, искам да се изстрелям нагоре! Аз се хайде! Чудър е, кажа да намерите чудър бързо. Не, то те зашеметява, няма как. Вау, какво ли не се случи днес? Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите под един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Bye-bye!